Здравейте, клепа, аз съм. Само, само да не се чува какво говорим, тук и нямаш дертове. Не, той да се такова, просто там ще го кътне, просто там ще го кътне, в смисъл, може да пусна песен. Трябва да хакнем игра, брат. И това трябва да държаме колко. Момчета, миналата вечер видяхте ли ги тия 300 ботерет имаше в сервера? Да. Забавно ли беше? Да. Забавно ли беше? Не знам, ми заби компютъра, къде ти заби. Я такойте, я някой да ми шибне едно, шамарче. Я. Чакай, хитни мене. Чакай, какво направихте, ме смазахте? Нямам киолист, брат. От толкова хакове не ми работи. Излага вата. Това е поне графит. Кени графит. А той ни търфи това графити точно от Благос. Мале... Няма нищо, един графит. Абе, ти честе ли? Брат, тия как така пуснах кабърите да ги спрем тия тогава? Аз съм правил... Те сега ще... Те сега ще ги спрат. Ей, мол, чуй да ги спираш. Аз си използвах другата, бе, да има. И аз си спукал. Ще си гледам малко TikTok. Не знам какво са пуснали, но... Докато мина е това, докато се спирата. Абе, защо не ми бачка това DJ Info да си виждам крафта, бе? Майка му да еба. На, ако искаш ти го прата моето. Прати го, аз го слагам и ми крашва от него, брат. Чият, ти кой си? Марихуана. В Discord как се пишеш, Тош? Чай, сега ще пиша. Мисля, ще напиша АСД. Ай, сега ще пиша.